София Лъвов мост, 2023 година. Мястото е било една от най-старите порти на града, а преди повече от 100 години гледката от моста посока Ларгото е била тази. Само преди 12 години така изглеждаше Лъвов мост. Но това е много години назад. Сега сме на кръстовище на две нива, места за отдих и забележителности от три епохи на града. Как продължаваме? Това пред мен е булевард Мария Луиза, който определено се нуждае от обновяване. Тук под булеварда ще има подземен буферен паркинг за 450 автомобила. Колите остават в него, хората се качват на градския транспорт, а трафикът се облегчава. Отгоре ще изградим ново зелено трамвайно трасе, като това на булевард Македония с обособени пешеходни алеи. Това ще върне духа на Стара София и ще отговори на най-новите тенденции за градска мобилност. Работим за София!